Директорът на областна дирекция МВР Пловдив подаде молба за преназначаване след трагедията с убитият от детето си полицай. Малките компромиси водят ли до големи проблеми? Питаме сега доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР, който включваме онлайн. Здравейте, доцент Иванов. Добро утро. Кажете ни сега това, което видяхме, че четирима шефове от МВР Пловдив им бяха поискани оставките във връзка с този инцидент с детето и загиналият полицай, но наложително ли беше да бъдат поискани тези оставки и решава ли се нещо с тях? Тези искането на оставките е прибързано решение на министъра, защото може да се окаже така, че тези хора да не са виновни. А дали са виновни или не, това ще трябва да кажат разследващите органи и образуваните дисциплинарни проверки. Виждате ли вие някакви пропуски? Те не стават за един ден. Виждате ли някакви пропуски в служителите, в работата на служителите на МВР за това как е допуснато детето до тази стая? Най-вероятно то често е ходило там и те го познават. Крайна кръщата колегата им е бил с него. И никой не е съобразил, че всъщност това е нарушение на процедурите. Колко често е такава практиката, доцент Иванов, за това служители на МВР да водят децата си на работа и точно в тези помещения, където контролът би трябвало да бъде по-затегнат и те да нямат достъп до там? В моята практика се е случило един или два пъти да виждам колеги с децата си. Говориме за 25 години служба. И тогава, като се водят тези деца, къде могат да останат? Няма къде да останат. Това си е проблем. Ако няма кой да ги гледа децата, лятно време не работят детските градини и детето не може да го остави само вкъщи. Особено такъв проблем възниква при семейства, които са служители и двамата, както е с семейството на трагичната смърт. В този случай, да. Просто и двамата са на работа, нямат избор. Доцент Иванов, само за небрежност ли може да говорим като причина за този инцидент? Не бих казал точно небрежност. Проблема се корени в рутината. Дълги години, когато си експерт, учиш другите как да стрелят, да спазват правилата за безопасност. Рано или късно ти самия почваш да грешиш, защото ти си този, който проверява. В другите държави има една много интересна процедура. При влизане и излизане, т.е. когато се излиза от тренировъчната част на сградата и се влиза в административната, на входа има едни устройства, в който всеки служител, за да влезе вътре, трябва да провери пистолета му, дали има патрон в цевта. Той е малко като в съндък. Пъха се пистолета, вади се пълнителя, издърпва се затвора в задно положение, прави се контролно спускане, след което човека си прибира пистолета и това нещо става под контрола на този, който осъществява контрол на достъп. Тоест няма как човек с заредено оръжие да влезе. Това е практика, която е разпространена в голяма част от държавите. Тоест, съответно, това, което ни казвате сега е, че там може да търсим някакъв пропуск и като споменахте преди малко правилата за безопасност. Това ли са тези правила за безопасност, които може би по някакъв начин са неглижирани тук и къде стоят оръжията на полицаите? Всеки, който е служил и е давал карул, много добре знае, излиза на пост, слага оръжието на едно устройство, наречено куршумоларител, прави контролно спускане, дига предпазителя и чак тогава слага пълнител. Свършва му смяната на часовия. Обратната процедура е по същия начин. Преди да влезе в помещението, където са караулното, той прави в същото. И това е задължение, което е вменено за контрол на разводача или началника на караула. За съжаление, МВР с годините много не иска да прилича на армията, а правилата за безопасно боравене с оръжие в армията са написани с кръв. Това е закон Божий. Отивате на занятие, занятието започва с проверката на оръжието. Отивате на задача, задачата започва с проверка на оръжието, дали е в правилното положение, дали има патрон в цевта или няма патрон в цевта. Свършва задачата или стрелбата. Първото задължение е преди да си тръгнат хората, проверява ръководителя на стрелбите оръжието.
Това нещо трябва да е закон Божий в МВР. Тоест, доцент Иванов, сега тук допускаме, че това оръжие не е имало предпазител, било е заредено и всъщност, или ако не е било заредено, едно дете не би могло най-вероятно да зареди такъв пистолет. Излезе информация, че сутринта въпросната група и нейния ръководител са имали полицейска задача. След свършването на задачата, те са отишли в тези помещения, в които се случва инцидента. Най-вероятно, след края на задачата, ръководителя на операцията не е изпълнил задължението си да провери състоянието на оръжието на всички служители. Проблема с тази система оръжие е, че тя няма предпазител. И ако има патрон в цевта, вие не можете да видите по никакъв начин, че това оръжие е заредено. И съответно не може и да разберем какво би станало, ако натиснем спусъка. Системата има един така наречен анатомичен предпазител. Той се намира на върха на спусъка. Тоест, оръжието не може да гръмне, а да произведе изстрел, ако спусъка не се натисне. Но този анатомичен предпазител, той е много мек, така че едно дете спокойно може да обере предпазите заедно с работния ход на спусъка, което най-вероятно се е случило. Но казвате, не може сам да си зареди пистолета, защото това не е така лесна задача за едно 7-годишно абсурд. Дете, нали така? Абсурд. Значи, аз водя тренировки по стрелба близо 20 години. Дори и хора с така достатъчно възрастни трудно се справят първоначално, докато не освоят технологията с извеждането на затвора в задно положение. Доцент Иванов, пружината е силна и едно дете на 7 години, 8 няма как да го направи това. Няма и такава сила. Не може, патронът е бил в цевта. Не е бил сложен, нали, не е дотикан от този, който е произвел изстрел. Доцент Иванов, иска ми се да поговорим и по още една много важна тема за напрежението, което се създаде около МВР и около вътрешният министър. С какво си го обяснявате вие и тези протести, които видяхме в подкрепа на вътрешния министър Калин Стоянов? МВР се намира в тежка криза от дълги години. Поредицата от министри, които идваха и си отиваха, те не решаваха никакви проблеми. По една или по друга причина, последната година тези полицаи, които изразяват своето мнение, са се почувствали по-спокойни, докато управлява настоящия министър. И под, може би, така да се каже, емоционалното представа, че следващия министър ще е по-лош, те по някакъв начин се опитват да защитават добрата си служба. Но този проблем той не се решава от министър. Значи министрите с години нищо не правят. Даже напротив, някои от тях направиха и доста лоши неща за МВР. Това кой е министър няма никакво значение. МВР има нужда от реинжиниринг. Като казвате реинжиниринг от Сдружение Огнеборец говорихме с тях по повод на протестите и тяхната позиция. И това, което те ни казаха тук в България сутрин, че не са съгласни с насаждането на една такава мантра, всъщност, че министерството и служителите на МВР не си вършат работата и се оказва някакво влияние върху тях. Има ли влияние? В другите държави това дали МВР си върши работата, зависи от мнението на гражданите, а не от мнението на служителите. Защото гражданите са тези, в чието интерес работят всички служители на МВР. И пожарникари, и полицаи, и гранични полицаи, и всички останали. В МВР оценката за дейността я дават служителите, които вършат тази дейност, което е абсурдно. Там се получават изкривявания. Най-добре е да разберем дали МВР си върши работа, да питаме гражданите. Ако гражданите са доволни, значи МВР се справя. Но общественото мнение, доколкото аз знам, не е такова, каквото искат да бъдат служителите. Тоест служителите имат малко идеализирана представа за своята дейност.
Доцент Иванов, трябва ли обаче синдикалните организации да заявяват такава позиция, защото това, което излезе и в публичното пространство, е, че тяхното основно право и задължение е всъщност да защитават правата на служителите в МВР, а не по-скоро да излизат на такива протести и да се опитват да оказват някакво влияние в избора на следващият вътрешен министър. Вашето мнение? Мястото на синдикатите в такива структури и въобще на синдикатите е много ясно определено. Те имат задача да защитават синдикалните права. Те не могат да се бъркат в управленски решения, които касаят дейността. Те не могат да взимат политическо отношение. Нямат такива права и правомощия. Единственото, което може да направи синдиката, е да защитава условията на труд, да иска заплати, да сигнализира за законови, нали, закони и поднормативни актове, които по един или по друг начин пречат на нормалното изпълнение на служебните задължения на полицейските служители. Но всичко останало излиза извън синдикалното и е, така да се каже, превишаване на правомощията на синдикатите. Доцент Иванов, един последен въпрос за това. Дали ще се свали напрежението в вътрешно министерство с смяната на Калин Стоянов? Вашето мнение и така да завършим. Напрежението в МВР се трупа от години. То не зависи от Калин Стоянов или от там предния министър и от следващия министър. Министерството трябва да има професионално ръководство, отделено от политическото. Във всички държави полицията се управлява от директор на полицията. Той е човека, който е върха на йерархичната пирамида, той взима решенията. И докато полицейският служител няма предвидима кариера, и тя да зависи от това, какво той прави, а не кого познава, напрежение в МВР винаги ще има. Много ви благодаря за този разговор и за това включване в нашия ефир.